Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър-председател, уважаеми дами и господа министри, уважаеми колеги народни представители, скъпи български граждани. В началото на новата пленарна сесия да припомня, че българските граждани са ни гласували доверие и са ни изпратили в висшия орган на държавна власт да решаваме техните проблеми и да създадем такива условия за живот, които да ги поставят наравно с останалите граждани от страните на Европейския съюз, а не да изпитват затруднения да си платят битовите сметки и лекарствата, дървата за огрев и стоките от малката потребителска кошница. Така че нека да бъдем на висотата на отговорността, която ни е гласувана от българските граждани. Иначе и аз да припомня, както прежде говорихте, че през последните 3 години България преживя втората си най-продължителна политическа криза от началото на демократичните промени, която буквално заплашваше да прерасне в упадък на институционалната ни система, на държавата и да компрометира самия демократичен процес. Това с общи усилия беше преодоляно с осъзнато общо усилие. Го направихме това и така беше създаден кабинетът Денков-Габриел. Като принципно напрегнат компромис, чиято цел не беше да се преодолее различията между основните политически сили, а да се създаде възможност за възстановяване на парламентарната република въпреки различията между нас. Така че в миналата сесия най-важното решение, което взехме всички заедно, независимо, както казах, от различията ни, да се създаде редовна изпълнителна власт, за да бъде прекъсната служебната, която твърде дълго продължи. Какво ни предстои през новата сесия? Разбира се, трябва да си даваме сметка, че тя в някакъв смисъл, а може би в прекия смисъл, ще бъде под егидата на предстоящите местни избори. Но ние трябва да си даваме сметка, че в противоборствата, които ще водиме и на местните избори, не трябва да забравяме нашата основна задача. И разбира се, че тук в тази пленарна зала ще има сблъсъци, които ще бъдат под знака на предстоящите местни избори. Но в последния ден на миналата сесия с 166 гласа на народни представители беше внесен законопроект за изменение на основния закон на държавата, а именно Конституцията. Така че трябва да се включим всички и да привлечем целият експертен капацитет в страната и гражданското общество да участва в промяната и всички заедно да стигнем до там, че след изменението, което аз съм убеден, че ще бъде прието на Конституцията, да създадем нови условия за това в България законът да бъде прилаган еднакво спрямо всички. Защото днес българското общество има усещането, че законът не се прилага еднакво спрямо всички. Когато беше внесен законопроекта и в последствие, разбира се, някак си за мен е очаквано, беше фиксирано общественото внимание върху темата за националния празник. Колеги и български граждани, това не е сърцевината на внесения законопроект. Дълги години различни обществени слоеве, политически партии, неправителствени организации говорим и работим за това да се стигне до там, да се променят радикално правилата, при които работи българската правораздавателна система, за да може в
повтарям, да се прилага законът еднакво спрямо всички. Иначе само едно изречение искам да кажа по темата за националния празник. Нашата задача като представители на българското общество е да работим за това да се премахват разделителните линии в обществото. И трябва да... Ще си позволя тук да цитирам патриарха на българската литература Иван Вазов, който в своето стихотворение за Паисий казва нещо, което всички знаем, но трябва и да го повтаряме. Че и ние сме дали нещо на света. На си славяни книга да четат. Това е обединяващо за българската нация и поради тази причина смятам, че е правилно това предложение. Така че нека да постъпаме национално отговорно, а не тясно партийно и да търсим само разделителни линии. Така че през тази сесия наистина промяната в Конституцията ще бъде един от най-важните приоритети на Народното събрание. Разбира се, не по-малко важен е въпроса за държавния бюджет. Вече работата по него е започнала в Министерството на финансите и предстои той да бъде внесен в скоро време в Народното събрание. Всички знаем, че това е основният законодателен акт, който Народното събрание трябва да приема ежегодно. Защото начинът, по който се управляват общите ни пари, е основата за това да се решават проблемите на обществото като цяло. Разбира се, много напрегната работа ни предстои за това да приемем всички онези нормативни актове, които имат отношение към външно-политическите ни приоритети. Приемането ни в Шенген и, разбира се, достатъчно напрегната работа за това да бъде създадена необходимата нормативна основа да станем член на еврозоната. Аз не бих искал да изреждам всички онези законопроекти, които са предвидени в управленската програма на правителството, но все пак трябва да бъде подчертано, че трябва да се направи в най-скоро време, и това е свързано с приоритета Шенген, най-скоро време да се приеме промяна в законодателство, което касае работата на КОМПИ. А в областта на националната сигурност, имайки предвид това, че войната в Украйна е много сериозно международно предизвикателство, а ние тук сме само на 300 км от този титаничен сблъсък, много е важно да се направят необходимите промени, за да имаме действаща система за сигурност, като се повиши капацитета на работата на органите в областта на националната сигурност. И тук е много важно за правителството да бъдат взети тези енергични мерки, които да доведат до това да има ефективен граничен контрол. Имаме голям проблем с нелегалната миграция и тук Министерство на вътрешните работи и останалите органи за национална сигурност трябва да проявят много по-голяма ефективност в своята работа. Разбира се, законопроекти, свързани с отбраната, тук е много важно да се подчертая, че когато приемаме държавния бюджет, трябва да се постигне този приоритет. Минимум 2% от брутния вътрешен продукт да отидат за отбрана. В областта на културата, земеделието, в енергетиката. Много важна работа имаме в областта на енергетиката и така нататък. Но отново искам да повторя на финала.
Местните избори ще доведат до изостряне на политическата конфронтация, уважаеми колеги, което обаче не трябва да се отрази на качеството на законодателния процес. Нека действително със своите действия да се ръководим от интересите на народа, както сме се заклели. Успех и да живее България!